Здравейте, приятели на Вариант! Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 25 ноември 2024 година, а ние сме ви подготвили своя акцент върху темата, която предизвика нашия интерес. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху акцентите, които ви представяме. Ракетният удар с балистичната ракета Орешник по украинска територия предизвика бурна и противоречива реакция в международната общност. Мнозина видяха в този удар предупреждение или демонстрация на военна мощ, а други го оцениха като сериозна индикация за намеренията на Русия да ескалира конфликта. Това действие подчертава сложната динамика на войната в Украина и разкрива нови аспекти на глобалната стратегическа ситуация, в която Русия, Запада и други ключови играчи се опитват да определят своите позиции. Президента на Русия Владимир Путин използва този удар като възможност да очертае ясно политиката на Москва. В речта си той заяви, че Русия си запазва правото да отговори решително и симетрично на всяка агресия, която застрашава нейната сигурност. Според него използването на руското оръжие срещу обекти в страни, които подкрепят Украина с военни средства, е оправдано в контекста на защитата на националните интереси на страната. Тази позиция, съчетана с предупреждението за възможността за ескалация, поставя акцент върху неотстъпчивостта на Русия в настоящия конфликт. Реакцията на международната общност не закъсня. Унгарският премиер Виктор Орбан призова западните страни да разгледат внимателно изявленията на Путин и да действат с разума на първо място. Докато сръбският президент Александър Вучич предупреди, че е наивно да се смята, че Русия няма да отговори на атаки по нейната територия. Вучич също предприе конкретни мерки за подготовка на страната си за евентуални кризи, включително укрепване на резервите от енергийни ресурси и продоволствие. В същото време Организацията на Обединените нации призова Русия и Украина за спешни действия за предотвратяване на по-нататъчна ескалация. Изглежда, че света е на кръстопът между продължаваща ескалация и възможности за деескалация. Според анализатори като украинския икономист Алексей Кушт, настоящата ситуация може да доведе до бъдещи преговори за контрол върху разпространението на хиперзвуково оръжие. Такава договореност би била в интерес на много държави, включително Израел, Южна Корея и Япония, които се страхуват от разпространението на тази технология в страни като Иран или Северна Корея. Кушт отбелязва, че хиперзвуковите оръжия представляват сериозна заплаха за стратегически активи като самолетоносачите на САЩ, което би мотивирало Вашингтон да търси дипломатически решения. Подобен сценарий би напомнил за ерата на студената война, когато Съюза на Съветските социалистически републики и Съединените американски щати подписаха редица договори за ограничаване на въоръженията. Въпреки тези възможности, анализатори като политтехнолога Рамил Харисов подчертава, че Русия е демонстрирала готовност да предприеме решителни действия, без да се ограничава до използването на ядрено оръжие. Харисов интерпретира изявленията на Путин като добре обмислен ход, който показва, че Москва е готова да защитава своите интереси, като същевременно се стреми да избегне директна ядрена ескалация. Политолога Юрий Баранчик пък акцентира върху важността на Орешник като инструмент за демонстрация на новите технологични възможности на Русия. Той отбелязва, че украинската противовъздушна отбрана е била безсилна срещу тази ракета, която изпраща силен сигнал не само към Украина, но и към страните от НАТО. Това повдига въпроси относно уязвимостта на отбранителните системи на Запада, особено ако подобно оръжие бъде насочено към обекти в Полша, Румъния или други страни от Алианса. Баранчик предполага, че подобни демонстрации могат да предизвикат провокации с цел допълнителни тестове на руски оръжия, което увеличава риска от инциденти с глобални последици. Тази възможност за ескалация е подкрепена и от анализа на журналиста Алексей Бобровников. Той изтъква, че Русия е показала готовност да защитава своите интереси по начин, който не допуска неразбиране от страна на Запада. Според него демонстрацията на Орешник е част от стратегия за повишаване на залозите, наподобяваща събитията от Карибската криза при 60-те години на 20 век. Тогава, както и сега, решителността на Москва е била ключов фактор за постигане на разреждане на напрежението. Въпреки това, Бобровников предупреждава, че дори потенциална деескалация няма да премахне основното напрежение между Русия и Запада, което се корени в съревнованието за глобално влияние и ресурси. Украинските реакции на демонстрацията с Орешник също са показателни.
Обществени фигури като Максим Голдарп изразяват скептицизъм относно ефективността на западните оръжия, предоставени на Украина, и предполагат, че техният основен замисъл е да провокират Русия. Тази стратегия, според него, има за цел да създаде основания за по-нататъчна международна подкрепа за Украина и да засили противопоставянето на Запада срещу Русия. Въпреки това, руският отговор изглежда е бил насочен към военни обекти, а не към граждански цели, което може да се разглежда като опит за запазване на ограничен характер на ескалацията. Въпросът за разпространението на хиперзвукови оръжия се очертава като ключов аспект на бъдещите глобални преговори. Ако Русия и САЩ постигнат споразумение за контрол върху този вид оръжие, това би могло да намали риска от конфликти в региони като Близки изток и Източна Азия. Въпреки това, подобна договореност изисква политическа воля и готовност за компромис, което не изглежда лесно постижимо в настоящия контекст на недоверие и конкуренция. На фона на тези динамики, международната икономическа ситуация допълнително усложнява картината. Американските санкции срещу Русия продължават да затягат обръча около руската икономика, като включват ключови финансови институции и компании. Това създава сериозни предизвикателства за Москва, която търси начини да засили устойчивостта си чрез алтернативни икономически механизми, като например засилване на разплащанията в рубли и сътрудничеството в рамките на БРИКС. Въпреки това, санкциите остават инструмент за натиск, който Запада използва с цел да ограничи възможностите на Русия да финансира своите военни усилия. За обобщение, руският удар с орешник представлява значителен етап в развитието на конфликта в Украина и има потенциални глобални последици. Той подчертава решителността на Русия да защитава своите интереси, като същевременно поставя предизвикателства пред международната общност. Дали света ще избере пътя на ескалацията или ще се стреми към деескалация и нови споразумения, остава отворен въпрос, който ще определи бъдещето на геополитическите отношения в идните години. Възможността за деескалация в такъв напрегнат контекст остава неясна, но не и невъзможна. Международната общност е изправена пред задачата да насърчи диалога и да предотврати разширяването на конфликта, който вече има тежки последици върху глобалната сигурност и икономиката. Необходимостта от нови механизми за контрол на въоръженията е по-актуална от всякога, тъй като технологията на хиперзвуковите оръжия не само променя баланса на силите, но и създава рискове, които могат да бъдат пагубни за целия свят. Изграждането на доверие между ключовите играчи ще изисква не само стратегическо търпение, но и готовност за компромис, който да поставя началото на стабилизацията. В същото време действията на Русия демонстрират промяна в глобалната геополитическа структура, където стратегическите интереси на великите сили все по-често се сблъскват с необходимостта от адаптиране към новите реалности. Балистичният удар с орешник е сигнал, че Русия няма да се откаже от своите позиции, независимо от международния натиск. Дали този сигнал ще бъде чут като предупреждение или като провокация, зависи от подхода на другите държави. Остава ключово международните лидери да се насочат към сътрудничество и дипломация, за да предотвратят бъдещи конфликти и да избегнат задълбочаване на напрежението в тази нестабилна глобална обстановка. Приятели, това беше акцента, който подготвихме за днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден!